Господи, събрали Твоето Твоето свято име, слава за тази възможности, възможности, ти имаме тая възможност да събираме в Твоето име, да четеме Твоето вечно слово, да се насърчаваме едни и други, да пееме Твоите чудесни песни, с които да хвалим името Ти, защото те освен хваления са и молитви, и приеми тия наши молитви, Господи, особено за тежко болните, които са по болничните легла, по домашните легла, всички тия, които Ти ги изцери и от коронавирус, изцери ги и от различни видове рак, опази изцерението им, Господи, да не ги лъжат, да се включват на химиотерапии, лъчетерапии и да убиват живота си. Господи, помилвай ги, молиме Ти сега за това малко събрание. Бъди с нас, ръководи ни, насърчи ни, укрепи, освободи ни от всяко светско и демонично натоварване, което вилне и целият свят. Молиме Те и за нашата страна, за дъжд. Молиме Те, Господи, да за прохлада тия горещини са изгорели по полето. Много реколта, трудно е земеделието вече в България. Молиме Те да промислиш за изранването на Твоя народ. Господи, помилвай и вразуми тия политици, които се карат, които не знаят какво искат. Моля Те да ни опазиш от духа на Антихриста, защото да са в църквите. Господи, не знам, Ти знаеш, дал си това откровение на един брат. Църквите нахълтват свирепи вълци, облечени в овчи кожи. Всички тия свирепи вълци, те молим да ги набележиш и да ги изхвърлиш от църквите. И да ги докараш до покаяние. Алелуя! Които идват за да съблазняват, идват за да лъжат, да измамат, да дразнат. Моля Те тия свирепи вълци да ги разкриеш, да ги изобличиш. Моля Те и да напред този наш брат да го употребяваш, но Те молим да го изцери съвършено. Изцери ни, тело ми духо, изцери душите ни и телата ни, Господи, да бъдем здрави и силни. Господи, благодарим Ти, славим Ти и величавам Те, дай ни Исуса Христе, Сина Божия. Благодатта си, Твоята благодат, за хваление, за молитва, за говорене, за слушане. Господи, помогни ни, отвори ни духовните уши да чуваме Твоето Слово, духовните уши да виждаме Твоята воля и да я следваме. Слава Тебе! Благослови всички пастири, учители, разпространители на Библия, Евангелия, сред Твоя народ, но най-вече народа, привлечи към себе си да приеме Божието Слово, да го чита и да го изпълнява. Слава да бъде името Ти! Молим Ти, Господи, за тия, които ги преследват сега, научихме в Беларус са убили 4 младежи в Мин, евангелски младежи. Ние Те молим, тия терористи, да ги разкриеш, да ги изобличиш и да защитиш децата си. Молим Те, Господи, за нашите брати и сестри по целия свят, по Северна Корея ги преследват, в Китай, в Индия, в Индонезия. Молим Те, Господи, пази децата си и слава Тебе. Благодарим Ти за тежко болните. Особено Те молим сега за сестра Славка, майката на Калинка, която отказва да се храни, отказва да пие вода, явно. Решила е да си премине тя по нейно, но ние знаем, че човек може и 60 дни да не яде. Ние Те молим, нашето желание е Славка да бъде изцелена в Исусовите име. И да стане голямо събрана и да прослави името Господне. Алелуя! Но казваме да бъде Божията воля. Божията воля да бъде за Славка. Благослови я, помилуй я, спаси душата й. Освободи я от всяка наследствена обремененост. Мир в душата й дай. И ние молим и за изцеление на тялото й. Благослови всички останали. 10-12 души болни от рак. Изцери ги, Господи, и Господи, и ги опази, да не ги увредат. Амин.
с химиотерапии, с лъчетерапии, с други отрови. Молиме Те, благослови ни, помилуй ни, да снаси маслата ни, благослови нашите родственици, нашите родини, привличай ги към себе си и спасявай ги и прибавяй ги към спасените. Слава да бъде на името Ти. Амин. Амин. Амин и амин. Панчо, добре ли сте? Или мама Бог. А ти кръста поправи? По-добре, по-добре. А, то, при мен е... Е, енето да е, и ти направиш. Да, ще помоли си. Тега, Господ ти е създал вече. Трябва да караш колелото, ще ти помогне, но движението е истина. Оправа, да. Няма начин. Ако не се движиме, умираме. 5-5-7. Изцеление в Исусовите рани. 6-5-7. И страва тетка, че ли да е тон? Църто не да води пламена надежда, се и помни Христоса, щом се спря. Там на кръста нас намери пълна прошка, и небе отворено над мен видя. Изцеление Христосов виде рани, ще намериш на кръста при Голгота. Там и аз намерих истинското щастие, Там ясно мерих истинското щастие.
4:6. Četiri. Veliki Bože. Veliki Bože, gledam sve to te, sa znatem njeno tvoja daraka, koga se zira tvoji te tvorenja, što smadro što upravljava svakoga, toga sa Славният Исус сам на кръст умря. Кой е малък? 5:5:2.
Да ли я знаем его как? Да. Да, Иисусу в цели. Да. Славь мне Иисуса на кресту моря. Предложить руки тело та душа. Прочка и кашли, стеки джонси дни, значи и Аллилуйя. Аллилуйя.
Ne vjerujem. E, posle kad se sveši. Kakvi? Može posle pak, za kraj da zapem pak. Като свършим да изпеем две-три песни пак. Не се е случило. А, така да се научим. Не само да веднъж да пеем, ама и като свършим службата, пак да пеем. За Божия прослава. Или му. По другите църкви пеят една песен, прочитат нещо, пак изпеят, молят се, пак изпеят. За две и три са милуй, амин. Много е хубаво. Що му пъти? Що се пъстя пред тебе, ще ми е магла, запей на горе прави. Исус само стави най-светла света и каза след мене върви. Благодаря на моя Бог винаги, когато те споменувам
в молитвите си, понеже слушам за Твоята любов и вяра, която имаш към Господа Исуса и към всички свети. И моля, защото общността на Твоята вяра с нашата да се покаже на дело в познание на всяко у нас добро в Христа Исуса. Защото ние се много радваме и утешаваме поради Твоята любов, брате, понеже чрез Тебе се успокоиха сърцата на светиите. Затова макар, че имам голямо Христа за разновение, да Ти заповядам каквото трябва, все пак от любов към Тебе моля Те аз, какъвто съм старец Павел, а сега и околник Исус Христов. Моля Те за моето чедо Онисима, когато родих в оковите си. Той някога беше непотребен за Тебе, а сега е потребен Тебе и мене и го пращам назад. А Ти го приеми като мое сърце. Аз исках да го задържа при мене си, за да ми служи вместо Тебе в оковите за благовестието. Ала без Твое съгласие не исках нищо да извърша, за да бъде Твоята добрина не като по принуждение, а доброволно. Защото може би Той заради това се отлъчи за малко време от Тебе, за да го приемеш за винаги. Не вече като роб, а по-горе от роб, като брат, възлюбен, твърде много за мене, а още повече за Тебе и по плът, и в Господ, и Тъй. Ако ме имаш за съучастник, приеми го като мене. А ако пък с нещо те обидел или ти е длъжен, мини това на моя сметка. Аз, Павел, написах с ръката си. Аз ще платя, за да ти не кажа, че ти е... че ти самичък цял си ми длъжен. Да, брате, дано да получа от Тебе в Господа, което прося. Успокой сърцето ми в Господа. Убеден в Твоята послушност, писах Ти, знайки, че ще направиш и повече, отколкото казвам. А с това заедно приготви ми послон, защото се надявам, че с Вашите молитви ще ми бъде подарен. Поздравява Те Епафрас, моят сътрудник в Христа Исус. Съплеменник. Съпленник. А, съпленник. Пленник. Съпленник. Моя съпленник за Христа Исуса, Марко, Аристар, Димас, Лука, мой сътрудник. Значи Епафрас е негов пленник, като не. Благодата на Господа нашего Исуса Христа да бъде с вашия дух. Амин. Амин. Апостол Павел е в затвора в Рим, но един роб бяга от зимо и явно, че за да отиде до Рим са му били необходими средства и може би откраднал нещо от него. Но като отива в Рим, там повярва и става християнин. И апостол Павел пише на Филимон да го приеме обратно, но не вече като роб, а като брат. Според римските закони всеки избягал роб се осъжда на смърт. Така че Онисим е трябвало да бъде осъден на смърт, ако Филимон го предаде. И тук той се обръща към Филимон, като се старае, нали, да го настрои така, че той да постъпи според християнската вяра. Понеже се зачетах в някаква книга разликата между исляма и
християнството, нали, има много, нали, има много различия, има много изходства там от Корана, но по принцип главното е, че Мохамед не приема, че Исус е син Божий. Нали, не го приемат като роден от Бога, а като сътворен, като какъвто е, нали, и архангел и така нататък. Но в тази книга Бог е представен само като любов, само като милост, какъвто е нашия Господ Исус Христос. Бог е много милостив и много жалостив и то е така. Но в Стария Завет има някои места, където пише, че Господ е страшно ревнив и страшно отмъстител и страшно справедлив. И така че ние приемаме, ние знаем за това, че Бог обича човеците и им дава тая възможност да спасат, когато те се подиграят с Бога, когато се гаврат с Бога. Ние виждаме какво става, нали, чуваме за Хавайте. Когато половината от населението на Хавайте се занимава с магиосничество, вижте какъв е резултат. Хиляди загиват. Не без знанието на Бога, не без Неговото разрешение. И нали, мисля си за автора на тая книга, каква е, понеже той говори за разликата между исляма и християнството. Разликата между исляма и християнството е това, че той да хули християните, ние ще му простиме, нали? Ние ще му простим, че ще хули нас. Но ако хули нашия Бог, ние не можем да му простим. Как да му простиме, когато той хули псува Бог? Не можем. Но разликата е в това, че ако той хули исламския Бог, там исламистите не само, че няма да му простят, но може да му резнат главата. Това е разлика. Най-почти е сигурно. Най-сигурно е, че ще му резнат главата. Димчо беше в Родопите и попитал там мохамедани, българо мохамедани. Аз съм християнин и така дали ми добре дошъл, християнин. Ние те почитаме, уважаваме християните, християните вярват в Бога, нали, стараят се да бъдат добри. Добре, ама казва, ако аз почна да ви говоря тук, вие да се откажете от Мохамед и да приемете Исус, какво ще направите? Еми, това, което казва Мохамед, трябва да ти отрежем главата ви. Ако искаш, говори ви, ама че трябва да ти отрежем главата. Сутринта ще си без глава. Та това е разлика. Но точно тук апостол Павел набляга на това, на това какво е практичното християнство. Един роб, това е загуба за един господар и то голяма загуба. Робите се купуват за пари, нали, и той избяга. А сега го праща да се грижи за него като за син. Това е разликата, нали? Това е разликата също, Онисими, преди като роб и след като християнин, разликата между Стария и Новия Завет, между закона и благодата. При закона действа смъртта, наказание. Избяга ли я? Роб го чака смъртно наказание. При благодата го чака осиновление. И той го моли да го приеме като дете, да го осинови, да го направи негов син. Той е роб. И това е християнство. И тук ние трябва да се изпитваме къде се намираме. Когато ни откраднат нещо, когато нали, видим, че ни унеправдават, ограбват, какво трябва да направим? Нали, аз съм ви казвал, това е пример, когато бехме на Прилския манастир и се прибираме, Димчо, влизам вътре, апартамента разбит, монитора го няма,
не мога какво веха там други работи откраднали. Аз се знах на един стол в хола и изведнъж ме изпълни радост. Абе, радвам се, Господи, какво става? Казвам на Димчо, абе, радост ме изпълни. Разбери са ми апартамента, ограбили са ме, аз се радвам. И Господ промисли, веднага след два дена ми дадоха нов монитор, лаптопа не ми трябва. Друго беше, ако си имах лаптоп, да си да на село, нали, там да работам. Може би е трябвало там да си гледам градината, да не се занимавам. Активна почивка. Да. И така и ние да бъдем като Филимон. Сътрудници, явно тук е имало домашна църква, за която говори апостол Павел, като ги поздравява домашната им църква. И вижте как, понеже слушам за твоята любов и вяра, която имаш към Господа Исуса Христа и към всички свети. Апостол Павел научил, че Филимон има голяма вяра към всички свети, радостен е, че е повярвал, приема християните и изведнъж. Той каза, че един от неговите роби ми избегнал и го ограбил. И понеже е такъв сега, какво трябва да направи? Да го приеме обратно. Чрез тебе се успокоиха сърцата на мнозина, като чуват, че някой, и е верно така, когато чуваме, че някой е повярвал, че някой, нали, Господ го употребява, сърцата на хората се закрепват във вярата, утвърждават се във вярата. От някой, който е повярвал, който е бил, наречеме, атеист или невярващ, ние се радваме за всеки такъв човек. Понеже имам власт, дразновение в Христа Исуса, да ти заповядам, да го приемеш, нали, все пак от любов към тебе моля те. Аз, какъвто съм старец Павел, а сега е окованик Исус Христос. Това означава, че го пише от Рим, когато е бил окован. Нали? Моля те, за моето чедо Онисима. Онисим вече е дете, духовно дете на апостол Павел. Нали? Не е него рожден син, да не се заблудиме. Когато родих в оковите, когато е бил в Рим, там той е повярвал. Той го е намерил, по всяка вероятност, Онисим е откраднал пари или нещо злато от господара си, докнал е избегал в Рим, но там в Рим е попаднал на християни, позавери се го при апостол Павел, повярвал е в Бога, станал е християнин и сега го праща обратно. Нали? Апостол Павел му казва да се върне обратно при господаря си. Той някога беше непотребен за тебе, а сега е потребен тебе и мене и го приемам и го пращам назад и го пращам назад. А ти го приеми като мое сърце. Да го приеме като негово дете, като негово сърце, този роб, който е избягал. Е, това е промяната, в която Господ дава на човека. Един невярващ господар, какво щеше да направи с Онисим? Щеше да го преда на римските власти и те щеха да го убият. Защото такъв е законът, да имат страх робите, иначе няма да има ред и дисциплина. Но когато човек повярва, той става съвсем друг. Но без твоето съгласие нищо не исках да извърша. За да бъде твоята, да бъде твоята добрина не като по принуждение,
а доброволно. И ето апостол Павел иска от Филимон доброволно да го поиска и да каже, върни ми го той пакостник, дето избяга и аз ще го приема. Ще го приема, ще му се зарадвам, ще се зарадвам, че той е повярвал и така. И ако ме има за съучастник, приеми го, като мене, все едно, че приемаш мене. Ето едно застъпничество, не само в молитва, но и на дело, как можем да за човек, който е вярвал, за който знаем, че е повярвал, да се застъпваме за него, да го препоръчваме на братите и сестрите, а не да го клеветиме. Нали? И да казваме, идва при вас един вярваш, ама колко е вярваш, ние не знаем. Той е ограбил господаря си. И какво щехме да кажем? Приемете, ама се пазете от него, да не ви ограби и вас. Нали? А това доверие какво прави? Променя сърца и вътрешности. И имаме много хора в църквата, за съжаление, които са демонизирани. Виждате, нали? Имаме хора, които са зле, но ние не ги приемаме както трябва. Като че ни страним от тях. Бягаме от тях. Криси, нали знаете, криси в какво състояние. И всеки гледа да отиде на страна, а тя има нужда от внимание. Криси, как си, какво правиш, нали? Тая сестра, оная сестра, той е брат, да й обърваме внимание. На други сестри имаме, които не са добре, братя, да им обърваме внимание, да се погрижиме за тях. Между нас идваше бащата на две момичета, Емилия и Кристина също. Тук е Николай, един слабичък, може би обърнахте внимание. И тия две момичета са болни от шизофрения. И там е трагедия. Трагедия. Те са големи вече. Трябва да се грижим за болните, за страдащите. И накрая апостола му казва, за да получа от тебе в Господа това, което прося, успокой сърцето ми в Господа, като приемеш Унисим. И ще ме успокоиш, ще ме зарадваш. Убеден в твоята послушност, писах ти, знайки, че ще направиш и повече, отколкото казвам. Сигурен е, че той ще направи повече за Унисим, отколкото. И това е една голяма радост за господаря, която ще приеме един такъв роб, нали? И той роб, ако той му прости, естествено ще му бъде брат, ще му бъде доволен за цяла вечност, така и ние, за тия хора, които ни дължат не злато и сребро, но ни дължат уважение. Примерно хулили са ни, ругали са ни, предавали са ни и ние простиме. Прости ме, ама от сърце и прием като братя. Те ще ни бъдат също така благодарни, защото и Господ на нас ни прощава и ни приема такива, каквито сме. Може да не сме ограбили нашия Господар, но сме вършили грехове, за които ще трябва да плащам. И по-надолу той опише, че очаква, че през зимата апостол Павел ще отиде при него и помоли да му подготви подслон. Да, през зимова, миналата глава, говорихме до Тит, че той иска да през зимова в Никопол, ако го освободят от Рим, ако му дадат тая възможност. По-надолу са поздравите. На Епафрас,
на Марко, Аристар, Тимас, Лука, ние знаем от Деяния на апостолите и от другите послания до тях, че беха негови спътници и винаги завършва с благодата на Господа нашия Исуса Христа да бъде с вашия дух. И ние много често не обръщаме внимание на тая дума благодата на Господа Исуса. А тая благодат върши всичко. Тая благодат разчиства пътя, дава мир в душите ни. И затова трябва да я употребяваме, трябва да поздравяваме, когато влизаме в домовете на християните. Мир на Твоя дом, мир на Тебе, мир на тая душа. И казва, вашия мир ще бъде, ще дойде с тях, а никой няма да забравя посещението ни в Колешино. Отидахме в Колешино. След службата в неделя ни поведаха от къща на къща и като поседиме, спомням си, че те гледаха такива буби, копринена буба, нали, нарезани листа. И те във всеки дом, в една стая са бубите, в другите гостите. Брато, айде и у нас да дойдеш, и на нашия дом, и в нашия дом да кажеш мир на този дом. Разбирате ли как? Тия хора с какво очакване, ни приемаха и с каква радост ни приемаха само да влезем на вратата и да кажем мир на този дом. Мир на този дом. И като си тръгнем от селото, изпратиха ни е до края на селото, там, до другото село. Народа заедно с нас ни изпратиха до границата. Обаче на границата ни посрещнаха много сърдити граничари. Какво минавате от тук, бе? Вие сте минали през Калотина. Какво тързите тук, бе? Връщайте се обратно. Викам, не имам ни една стотинка, не имам пари за билет. Ако ви пратиш билета, се върна през Белград. Готово. Дойдоха там началниците на границата. Ма тук не е граница, бе. Къде минавате по? Тук през това село. И откъде да минете? Съвещаваха се. Какво носите? И към носиме, купихме си по една, що беше загинал Котко, имаше някаква сърбска песен на някаква сърбина. И към носиме тази песен, конфискуваме ги. Конфискуваха ни лошите, а пък началника на митницата тук в София беше на нашата улица и през една къща живее. И аз отидах му казвам, бе, инак през граница с нула едва ме пуснаха твоите хора и ми взимаха, викам, плочите. Вика, аз сега ще ги оправя, като идя на граница. И ходи там, върна се, вика, абе, те са ги дали хора на войниците, да ги слушат войниците, викат, да си ги върнат и викам, няма да ми ги връщат, нека ги слушат войниците, какво ми си тия плочи. Но мисълта ми беше, запомнял съм това, айде брато, да дойдеш да кажеш мир и на моя дом, да кажеш мир, мир. А ние не го правим, не само не го правим, и ако нека ни каже мир, мир на тебе, мир на този дом, нека си го гледаме с подозрение. Това по някакъв се прави. Дали, това по някакъв се прави. Добре, ако нещо сте забелезали тук, което ви е направило впечатление, което е мъчно за разбиране, да разсъждаваме всички. Нали? Не е, че аз съм някакъв корифей по богословие, за да ви обяснявам. Но разбираме, че това е едно отношение между апостол Павел и един господар, който е имал роби и който е повярвал и който трябва да се смири, да приеме този род, да го приеме като брат, да се промени сърцето му, да не бъде жесток към
подчинете си, ако ние сме началници и имаме подчинени работници, да не бъдем жестоки към тях. И да не ги товариме, защото аз вчера чух, нали бех в един дом там, една сестра се оплаква, всички са претоварени. Вика, всички мои колежки, колеги са претоварени от работа. Трябва да работиш и това, и това, и това, и това, нали, за повече пари наистина, но за много работа. А когато се съсипеш живота, съсипеш здравето, загубиш здравето си, нали, тогава разбираме какво сме загубили. За съжаление, много са случаите, когато от преумора идват много болести и не случайно Господ е казал един ден в седмицата да се почива. Пет дена работете, шестия почивайте, имаме нужда от почивка, но българите, като дойде шестия и седмия ден, отиваме на вилата и почваме да копаме, да садиме, да градиме. Понеделник сме преуморени на работа. И много случаи има, когато, нали, аз ги виждам с сестра ми. Сестра имаше вила в Рударци и минавахме през Марчаево пеша. И тя, право на този човек, гледай го бе, сам, изгради си, виж каква вила направи, изгради си вилата. Викам, сестро, не му завиждай му, защо? Ще видиш, като минеме след 5-6 месеци на вратата некролог. Викам, ето му вилата, ама не го говорим. Вилата му остана на едно место. Точно срещу мене, на ъгъла там, на Пеновци, имаше един железничар и той като започна да сам от работа изгради си, направи си къщата, измаза я, направи си ограда, железна форта, всичко и сестра ми. Ето бе, ето го, трудолюбив българин, браво на него. Обаче аз го забелезах, че като вървим към гарата, не към гарата, към църквата нагоре, малко нагоре, едва върви горкия. Едва върви, като тръгва за гарата, се прибира. И така, оп, некролопчето. И той ще те, и към сестра ми, его виж, той дето направи толкова хубава къща и хубава ограда и железна порта и всичко си направи човека и си от това. Защо? Защото не слуша. Защото Господ казва един ден в седмицата почивай. Почивайте ме хора, почивайте един ден. Идете на планината, идете на морето. Сега Бойка ме пита да отида ли на море. Отивай, иди на морето. Последната година са загинали 745 000 души от преумора. Последната година. 700 на България. В целия свят. 1 милион. От преумора. И 70% от тях са мъже. Значи жените са по-издържливи. Това е. Има 1 милион души недиагностицирани на време от рак. Ама как не са ги включили към тази пандемия? Всичко за COVID, нали? Така е. Господ да ни даде мъдрост как да си употребява времето. Разбира се, и не в лежане. Защото е много отговорно това. Времето, което ни е дадено, е голяма отговорност. Разбира се, как го употребявам? Къде го употребявам? За какво го употребявам? Гледай в Гърция, какво стана. За цял остров, 20% от острова го няма от пожарите и от гори, няма нищо. Къщи, всичко. Изпълняват се писанията. Изпепелява всичко. Добре, ако имате нещо да кажете. Аз мога ли да попитам за кръводаряването, как се ви... Ами кръводаряването, нали аз ви казвах, ама може би горе съм го казвал. Един обладан човек почва да се молят на него. Аз не знам
дали при Пламен Петров е станало, но като почват да гонат бесове от него, той почва да грухти като прасе. И освободени на края на кращата, много питат там братята, които са се молили за него, бе, какво имаш общо ти с прасетата? Абе, вика, ние имахме много, вика, прасета, ние сме голяма фамилия и баща ни, когато колеше прасе, нали, забие му ножа тук в артерията, източи кръвта на прасето и ни вика децата и вика, айде да пиете. И пиехме, вика, от кръвта на прасето. Обаче ние не помним да сме се разболяли. Бехме много здрави, силни, но ни нападнаха бесове, демони. И от тук, нали, от този пример показва, че а то е казано, това Библията го пише, нали, да не се употребява кръв. Но тая кръв не се не я пиеме, а се вкарва, нали, в артериите и вените. И сега аз съм се молил за себе си, дали да давам кръв. Нали? И понеже аз бех отровен, сега, а от мен ще вземат отровена кръв и ще отроват някой друг. И тогава ми се каза, нали, няма да даваш никаква кръв, да ти взимат, няма да даваш, не да дарявам кръв. По-късно една сестра ме пита, може ли да ми прелеят кръв, аз се молих пак и ми се каза, че може, тя е жива сега, нали, ето, за тази кръв. Обаче след това и тя има големи проблеми, нещо започнало е да психични такива, демонични нападения. Защото тая кръв, кръвта е живота в кръвта. И това е една тайна. Това е една тайна. Ние не знаем какво става, когато приемем чужда кръв, какво става заедно с тая кръв. Нали, казвам ви това пример, не само кръвта, нали, аз не знам, помниш ли, доктор Мишо Михаил Драмчев, той беше от град Елена. Той се разболя, добър ще бе достатъчно. И му присадиха, какво искаш? Да ги остава тук. Тия чорапи са на Теодора, верите и на брати. Черните. Остави ги, е там, горе, горе, айде. И на мен е шалки. Добре. На Мишо му присадиха бъврек. И майка му казва, че всека вечер сънува Мишо, че до него стои едно момиче, 16 годишно. И той, аз му четах писмото. Майко, бъврека, който му присадиха, е от 16 годишно момиче. Бъврека му го присадиха във Франция. И то си го иска. Бъврека, който ми присадиха, е от 16 годишно момиче. И това момиче си стои при него и си иска бъврека. Той е починал. И виждаш ли, виждате ли какво става? Еми както е бъврека, така и кръвта. И затова ние трябва да се молим. Това, който е приел такава кръв, Господи, очисти ме, освети ме, да не почне да контактува с той, от който е кръвта или от той, от който е бъбрик. Но това по научната медицина няма да го признаем никакъв случай. Сега тая глупости. Нали? Ние спасяваме хиляди хора така с преливане на кръв. Но хората, които са им преливали кръв, говорят, че са усетили демонично нападение. Не само които са им преливали кръв. Скоро една жена, която са ѝ направили някаква операция, ми каза, че след като е излезнала от опойката, е усетила демонични нападения. А вика ти, докато си била в опойката, те са пристигнали. Квартирантите и са те нападнали. И какво трябва да правят? Кръвта на Исус, в името на Исус, напуснете духа, душата и тялото.
И трябва да се борим. И Господ е силен да ги махне. Така че, брат Иване, сам решаваш, но това, нали, на мене ми е казано, да не давам кръв. Да не давам смисъл такъв, да не продавам кръв, нали, както... да не ставам да кръводарител. Тоест, всеки преди да реши да дава, е хубаво да се помоли и да се чака отговор. Дали, Господи, да дам сега. На калинка и преливат и взимат кръв. Като нали разбрахте, че нейният костен мозък не произвеждаше кръв. И когато ние се молихме църквата, костният мозък започна да произвежда кръв повече, отколкото е необходима. И се налага сега да изтеглят кръвта. А преди, за да оцелее и да оживее като болно от левхимия, и преливаха редовно кръв. Чужда кръв и преливат, за да живее. А сега и взимат кръв, за да може да живее. Защото лекарът е казал, че ако не изтегнат част от кръвта, има опасност далака да се пръсне. Кръвта се нагнетява в далака и той става като плодник. Във връзка с това, ми идва така като идея, дано да е от Бога, да? Ако за приемник, за който е християнин, нали? Дали не, който вече е, човек, на който е прилива на кръв, християнин, да? Да се отрича от греховете на човека, чиято кръв е приял. Да, да. Да направи отричане. От греховете, от греховете на човек, от който му е приятел. Да. Без да го познава. Да, без да го познава, не да знае кой и какъв. Да, както ние не знаем и за греховете на правилите си. Да. Като идея, е добра идея, да. Ами добре, да се молим сега, казвайте нуждите. Тия нужди ние си ги знаеме. Аз предварям пак Петър Чакъров, моя съсед Иво и сестра Миглена, която е след тежката трамвайна катастрофа. Пак е на количка, сега е на рехабилитация. Предлагам Мариана, която е в тежко състояние, незряща, с ДЦПС, с Камъков. Жлъчката и сигурно има и други проблеми. Предлагам Теодора да се молим за тях, защото откакто ми разказа нейната история, на мене ми е просто... Моите проблеми са бледи в сравнение с това, което тя изживява. Значи не мога да мръкаме, като чуем историята на такъв човек. Защото е страшно. Има по света много хора, които са в окаяно състояние. И нашите проблеми са нищожни. Отхвърлени от родители, измъчвани, изхвърлени. Чакат края си. Панчо, как сте ви е там? Добре ли е? Теменушка, добре ли е със здраве? Ами сравнително. Добре. Добре е настанена. Добре. Продължават много дълго време да трае това лечение от алергична реакция. Алергия. За втори път я взе. Нали, то беше предвидено. Ни изписаха я, след като я държаха 5 дни, преди 2 седмици и беше запланувано. Още тогава беше запланувано след 2 седмици да бъде отново приета. Сега днес. Вчера беше приета. Колко ще продължи, не знам. То не е много дълго. Много дълго не ги държат. Повече от 5-6 дни не имат. Зависи от аптечката. Род Димитър. Задължително вероучение в училищата. Вероучение в училищата. Ама нали го има вече бе? По канал 1. Това не е вероучение, това е... задължително в училищата. Да. Ей, за изцеление на моето кръвно. Ако имаш някой
да ползва гръцки. Нали аз имам вероучение на гръцки? Има ли? Да. И дай, ще искаме да го преведат. Да го преведат, да. Добре. Ами нещо трябва да направим. Продължиме да се молим. Аз да ти казвам, оня път, като беше в... горе в Първа Евангелска, нали вие нещо се издърпахте с брат Христо, каза, няма да има вероучение, те да раздърда, но като се молихме, аз усетих помазание. Усетих сила. И това, което брат Димитър, моля ви си, приемете го спална сериозно. Това нещо може да спаси България. Вероучението. Амин. Децата, проблема е, че трябва и на родителите да им се говори, за ама да се съгласат. Ама и на родителите да се съгласат, защото те не са съгласни. Е, това е проблема. Нали, ходихме в 20-та гимназия, не беше там със Слави преди, с Лазар преди години. Ами един клас, който може би към 30-40 деца учиха вероучение. И питаме там, учителката по вероучение и директорката на училище. Родителите на тия деца съгласни ли са да го учат? Те, точно родителите настояваха тия деца да учат вероучение. Зависи от родителите. Разбирате ли? Родителите като искат в училище, искат моето дете да учи вероучение. Ама нема. Аз искам. Ще плащам. Има, има. Не, без да се плаща. Има задължени се, ако има... Ако има желащи. Да разкрият паралелки. Ако има желащи, задължени се, чувате ли, да разкрият вероучение. Ама желащите това... трябва да са мнозинство, или? Не, бе, не е мнозинство. Събират се от няколко класа деца. Не е проблем това. Но трябва да има желащи. Да има желащи. Децата да искат и, и пропускат нещо много важно. Не правят анкета в началото на учебната година. Трябва да се направи анкета между родителите и желаят ли да учат вероучение. Да, това е много важно, да. Ами това го скатават. Все едно, че няма такова нещо. И те като ни им предложат анкета, никой не те се карат по инерция, свикнали се. И те като не се познават помежду си родителите. 10 деца да се намерят. Трябва да има паралел. Не е самостоятелна, тя е спорна, нали? Да. От тя продължаваме да е организирана, а пък родителите от като са разпръснати по различни паралелки и начинят. Мисълта ми е, че не се познават родителите помежду си. И... Еми да се познаваме, да направят, да се организират. А, къде ли се организират? То някой трябва да ги организира. Затова анкетата е много важна. А? Затова анкетата, ако се провежда, е много важна. Ти заявява ли за Ицко да учи вероучение? Ами, не си. Той беше в това, той беше в християнско училище. Християнско е в първите две години и след това. Кажи ли са? Ще знам, че не съм добра сълга. Спомняте ли си първите години след 90-та година, Министерството на образованието издаде учебник християнска етика. Да. Това е учебник за горния курс. От, искаш ли? Професор Филев. Да. Точно така. Не го е издало Министерството, а фундацията на професор Свиленов с благословението на Министерството. Да. Ще беше още един негов сътрудничът. Димитър Короджев. Да. Конкретно етиката е от Димитър. Участите от Батагония курс. Има да. Да. Ами защо си дадете учебник и спрямо там? Не се даде... Защото парламента, да, това не е ясно. Абе не е въпрос на парламента, хора. Обществото, когато е в такова тежко състояние, нали виждате, че и парламент не може да направи. Ние не благовестваме, не се увеличават християните в България, намаляват. Искаме някой да изкомандва задължително да всички да станат християни. Ми може и да се изкомандва, но няма да станат. Как би се разпространило християнството в България? Ами започнало е във първо. В тия училища, в които
Хилийни училища. А как хилийни училища? Много отдавна сме християни. То се е имало християнство още преди цар Борис. Но мисълта ми за училище. Говорим и за училище. Учителите са били по-голяма част от тях свещеници и учители. И затова свещеника е бил и задължен да учи, нали, децата. Така беше и след 9 септември. Толно камарци, нали, коя година спреха вероучение. Те 3 години се изкарали след 44-та година. Да, след 44-та. Обаче, жителите на Долно Камарци по това време казват, искаме си вероучение. Еми, нямаме свещеници. И те поканиха дедо поп Пенев, да ти знам, ти помниш. Аз го знам. И той идваше и ни преподаваше. Идваше, от Светия Синод ни раздадоха учебници по вероучение и то ставаше, нали, аз съм бил... трети клас. И само един ученик стана и каза, а дядо Попе, татко казва, че Господ не е сътворил човека, а ние сме произлезли от маймуните. Аз съм го запомнил. Те. Той дядо Поп каза, е, щом вие с баща ти сте произлезнали от маймуните, то си е ваш проблем. Обаче нас Господ ни е сътворил. И целият клас, и той Иван се разсърди и си излезна и втори път не дойде на вероучение. И по-късно научих за Иван, че е обратен. Нали? Като отричаш Бога, докъде може да стигнеш. Нали? Бог да го прости, той е починал и отдавна. Но мисълта ми е, че когато хората искат, искаме децата ни да учат вероучение. Ама нема учители. И като нема учители, свещеник отива. Доколко знам във Франция, ми казаха, че питава ги там, нали? Има ли вероучение във Франция? Вика, питат родителите. Какъв да бъде учител? Протестант или католик? Нали? И те казват, искаме католик. В този клас. А вие? Това е в колежите, а иначе в лицеите, те са държавно. Светско. Нали, а пък тук си има, сега отидахме в Поли Кодико да се молим за една тежко болна майчица с бедичица. Едно, те са на, може би, четвърти-пети клас, деца. И те закъсняха, нали, ние молихме си за майка им. И те децата пристигнаха, и те ги питат, нали, баща и майка ми питаме, какво става, що за къснек? Ама имахме, вика, вероучение. Ама имате ли тук вероучение? Ама имаме, вика. Показаха ми учебниците на църкви, има вероучение. И затова, когато Виктор говореше, Бог да го прости, никъде в Европа няма вероучение. Викторе, аз бех в Сърбия и видях с очите си, че децата се върнаха от час по вероучение. Това не е верно. Никъде в Европа не е. Има много. И в Польша, и в Ирландия има, сигурно и в Англия. Има в Польша не спира. Четах за тия за... Имало си видно. Дания. За Дания, че има вероучение в университетите, учат Библията, изучават Библията. В България е било така. Нали, аз не знам дали... Аз съм го казвал, но първата Библия, която аз прочетах, отидах на гости на генерал Димитър Димитров. Нали го знаеш? Димитър Сандин, на Сандин, генерал. Да. Аз съм бех голем приятел на брат му. Бехме, нали, приятели, бехме с брат. И отиваме там, имаше някакво тържество, нещо е било някакъв, имен ден, рожден ден и вътре, гюрути.
Той говори, ама хи, ха, ха. И гледам една дебела книга там на едно така голо рапче, толкова дебела, демахия, Библия, Новия и Стария Завет. И се обръщам към публиката, питам, че е тази книга и както говорих и гърмек, и изведнъж се случи и пана бомба. Но, бе хора, че е тази книга? Показва им книгата Библия. Абе, че е тази книга? Абе, искам да я прочитам. Не смеят да кажат. И майка му, баба Рада, вика, усмихна се. Щом те е сърце потегнало, вземи да я прочетеш. Виж как разсъждават старите. Щом те е сърце потегнало, значи Господ те е потегнал, да искаш да я прочетеш. И аз като я вземах, отварям, нали първата страница там, Библия на Димитър Георгиев Димитров, ученик в кой беше там, нямаше тогава, 10-5 пети гимназиален клас на пета мъжка гимназия. Той бил в пета мъжка гимназия и се е купил Библия и тогава се учили и вероучение. Това е по-голямо от нас, нали? И така, зачетох Библията, започнах да чета и без да знам, че Библията я мразят нашите другари, като отивам на работа, знаете ли какво ще пише Библията? Знаете ли какво пише Библията? Знаете ли какво? И я го ме мърднаха тази Библия. Голяма беда си хванавци. Обаче в Библията пише, че на 49-та годишнина трябва да се върне земята на собствениците и на техните наследници. И това като им го казах на село, и тия там партийци, парабоя, нали, на Силвия баща, няма такова нещо. Да ми ще ви го ламера, сега ще ви го донеса. На 40... Какво става? Ама верно така стана. Ама точно долно камарци на 49-та година почаха да им връщат и анивите. Господ си пази словото. Верно ли? Седем пъти по седем. Седем години по седем. На 49-та година и то пише там. Да се върне на собствениците и на техните наследници. И те си чудат, четат, събрали се в кръчмата там, аз им занесах Библията, викам, ай, чети тук сега. И той чете. Викам, верно бе, кога е писано тази Библия? Я да видим кога е писано. Да не е писано миналата година. Скоро. Викам, писано е. Печатане на 25-та година, когато не е имало комунизъм. Абе да се молиме за тия хора, това, което го видях там, което ми е изпратено. В Беларус разстрелват християни и то пред църквите. Разбиват църквите и се чуват писъците навътре. И излизат от там стари баби и такива хора, нали? И четири момчета, хубави момчета, руснаците, пред вратите на църквата се ги разстрелят. Това означава, че няма съд, няма присъди, нищо, не си играят да си губят. Я вика, какво казат, те си го записали това, дето ги разстрелят. Я вика православни боевик. И такива католици, баптисти, методисти, всичко ще изтребим и ще ви изметем от Русия. Православни боевик. Колко е православен, колко е локално православен атеист. Не може да се пролива човешка кръв и да се молим за тия хора. Нали, аз ги чух още кога бехме с Колича във Виена на една конференция и те го представиха Количев, нали, там. Брат Количев от толкова години бил е в затвора заради вярата, заради Христа и до мене тия руснаците питат. Колко лет било?
А викам 6 месеца. О, 6 месеца. Но ще вика по 30 години, по 20, по 30 години ужници такива, затворни. И тогава те ми казаха, вика, в Беларус, хванат ли Библия в семейството, целото семейство се товари на ешелоните и заминава в тайгата. Нали са отделна държава? Това е отделна държава, те са под контрол. Те са отделна държава, те искат демокрация. Ама Путин ги подкрепи. Заминават ги. Това е положението. Да благодарим на Бога, че България има тая свобода, че можем да събираме тук. А освен това, вика, това е бой, вика. Разстрелят, ще разстрелвам, вика, разколници, католици, баптисти, методисти, ще ви изтребим. И разколници, православни разколници. Нали, тия които не са под ръководството на... Защото доколко разбирам там тия Балтийските републики и може някои в Минск да са започнали в Беларус, да искат да не са покоряват на московската и да бъдат към Гърцата. Да. Както и в Украина и така. И да се молим и за тия хора Господ да ги пази, да ги укрепява, да опазат вярата до край. А и нас да ни опази от този дух на... По принцип в интернет има много фейк нюс, се нарича. Лъжливи кадри, нагласявания. Не всичко, което лети, се яде. Така че със едно ново... Е, да, не със едно ново ще ги гледаме тия работи. Че има такива хора, има, но... Ами има, ние знаем да наручай какво стана, нали? Ема това е илюстрация. Във всичките църкви е така. В централното, където беше синода на Света Параскева в двора, на тази сграда, по същия начин, Това е действителен случай. Прибиха от мой свещеника. И той беше се затворил вътре и казал да го заключат отвън и те идват с джипката, върза се на лъже вратата. С вериги. И го изкъртиха и го прибиха от мой. Разколници. Защо са разколници? Защото не се покоряват на този синод. Там има демокрация. Има свобода, може ли? Направиха събор и избраха. Така че имаха всичко си, беше според канона. А събор не беше провеждан 45 години. Бог да го прости и той е Натанаил. Беше ми поканал. Иван Михов ми пратил. Покана ще се избират такива епархийски съветници в митрополията. Там има един голям салон, много хубав, да го дадат там да се събираме, да се молим. Но не знам дали е празен. И напълни се салона от цяла Софийска област и митрополит Неофит чете. Предлагам за епархийски съветник, един кой си от село Негован. И едни като скочиха там едни мъже и какъв епархийски, вика, той е бил бияч в Беляне, той е пребивал нашите брати и сестри. Добре, не, а ние, това е на Маджуров синово, седеше до мене. Иван? Иван, да, а от другия на... какво беше то... от другия синод... Балачев ли? Не, Балачев е ми... дето наследи... от другия синод... След Пимен?
Свет Пимен. Инокенти. Инокенти. Да. А от другата страна е Инокенти. Седи един от тук, един от тук и той ни гледа на среща и ние тримата като каза. А какъв е това бия, че ние тримата? Ха-ха-ха-ха! Я вие тримата вика, напуснете събрание. Викам, защо? Е така, напускайте събрание. Викам, тук си ми пратил покана. Няма значение, съм ти пратил покана. И ние излезнахме и тримата напуснахме. Викам, благодаря ти Господи, защото няма да участвам да дигна ръка един пияч от Белене да го направят епархийски съвет. Да не участвам в тия безплодни дела на тъмнината. И така, и след това знаете какви събития станаха, но вънка си поговорихме с Емокенти и той. Абе, вика, не е важно кой ще те благослови, значи да те благослови някой в името на Исус. А, викам, за мен е важно. За мен е важно, викам, аз предпочитам да не ме благославя, викам. Натанел, а да ме благослови към Свети Иванински. Е, Свети Иванински и аз съм съгласен. Викам, има ли разлика между двама? Добре, ще се молиме. За брат Мирослав. Мило, за брат Мирослав. Мило си там и други нападения има. В семейството някакви хора от България са им носили багажи и почнали са да се, да им се обаждат често, да ги смущават и така. Не. Освен всички други грижи, сега имат и такава грижа. И сестра Розалия също. Моля ви се за тия деца. Молете се и за... Гледам, че Любомила в събота беше нервно, така нещо. Аз се помитах. Любомила казах си, добре съм. Добре съм. Добре. Обладани са тия деца. Милост Господи. Милост. И кажи... И за моите близки и родини също има нужди. И за нейния проблем. Понеже говорим за нашата активност, от тия момичета разбирам, че в София има училище за слепи хора. И ние със сигурност можем да сме полезни на това училище. Ама те са го завършили? Те са го завършили, да. И то е тук. Аз по някакви причини, по-рано, понеже търсихме и седаци... Абе, те се обаждаха да ги посетиме, но забранено е, те са забранено и мъже да посещават. Това е като ги, е такава девическа. Ма само за момиче? Да, да, само за момиче. А-а-а. И това помолих и помните ли стра Цецка и Виолета, искахте да отидете да ги видите тия момичета, но така и облагах. Те завършиха това училище. Телефона не можахме. Да. И каза, няма ги, те са пришли някъде. Ще се намерят адреси, всичко ще се... Сега Теодора, която два пъти или и два при нас, баща им внезапно почина от инфаркт. И баба и почина, ние ходихме с Димчо в Ягодово. Теодора не вижда, обаче сънува. Да. Тя никога не е виждала и аз се питам, ма как сънуваш и виждам? И виждам Исус Христос, образи на човеци. Сънувам, теб те сънувам, ама викам ти никога не си ми виждала, нито на снимка, нито. Ако прогледнеш и ми видиш, дали ще съм същия. Аз ти чувам гласа, викам, сънувам те. Виждам, на сън виждат. На сън виждат, а иначе милички. И баба и по мирния договор не можеше да прости на една жена там родина, братовчетка, че да им прави магии, но накрая прости. Молихме се, молите си, прости, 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 накрая прости. И вика, олекна ми, като казах, прощавам и вика, олекна ми, нека в това смъкна от мене.
Да, е истинската прошка. И аз си казах, ставай, тя стана окъглото, не беше ставала доста време. Стана, изправи се до леглото, обаче като че отидахме, тя е починала. И тогава Теодора я сънува, че тя започва да се издига във въздуха и вика много хора с бели дрехи и аз се питам, как познаваш кой е червено, кой е бело, нали? Тя никога не е виждала ни червено, ни бело. И я посрещат и баба й казва, я, възможно ли е, мен ме приемат в рая? А тя по мирния договор нали се отрече, бивша трактористка, бивша комунистка, но повярва, повярва. Тя си отиде след това и... но те бяха много, много бързо решиха всякаква книга, Ванга, Дъно, всичко това да си чисти от дома. Веднага го решиха, няма да се пазарва. А сега не знам дали ви казах, Калинка се обади и каза, когато извърнах книгите, които беха в колата ми, докато беха в колата ми, чувствах някакъв страшен товар. Когато ги изхвърлиш, този товар падна от мене. Падна от мене. Моля ви си, изхвърлете тия книги, богохулни. Но сега майка и да се молиме за майка и тя не иска нито да яде, нито да пие, иска да си умира. Разбирате ли това? Мисля си, че ще я олекне. Вероятно смята, че ще я олекне така. Тя ще я олекне. Но има и една друга причина, която аз съм я чувал от възрастните хора. Не искат да ядат и да пият, за да не притесняват нали, близките, че трябва да им носят подлоги или да им вменяват памперс. Разбирате? Просто от неудобство, по-добре да си умре. По-добре да умрете, ама по-добре е това, което каже Господ. Нали, ние се молиме, Господи, ако е волята ти, Славка и Цирия да стане, да дойде в събранието и да каже. Лекарите казаха, ние сме до тука, спираме ти всеки инжекции, лекарства, нали, защото разсеките са обхванали черния дроб. Ама Бог може да ги унищожи от черния дроб. Какво значи за Бога дали е черен дроб, дали е бял дроб? Дали е бял или черен дроб? Но и ние също ще кажем да бъде Божията воля. Защото на Иван от Герман, майка му, когато беше тежко болна, имаше една сестра, имаше Дарба, не помня как се казваше, Славка ли беше, Славка. Майка ти казва, ще бъде на много хубаво место, Господ я е очистил, освободил, вършила е много добри дела, нали, виждаме в бели дрехи, ще бъде при Бога, но Господ казва, Святия Дух казва, ако сина й каже да остане, нали, сега е дошъл Святия Дух да я взима, ангела да я прибира. Ако каже сина да остане, тя ще остане, но ще бъде в тежест на семейство. Той казва, тежест на семейство, да остане. И като остана, 10 години Иван дойде у нас и каза, много грехове направих против майка. През това време той строи къщата си, Иван от Герман, строи къща, майка му болна. Нали, чудат се къде да я сложат. Старата къща е разрушена, строят нова къща. И през тия години, вика, натрупах, какво трябваше, вика, да кажа. Господи, да бъде волята. И затова и ние сега ще кажем за Славка, Господи, да бъде волята. Ние искаме Славка да я видим между нас, да дойде бег болно от рак, разсейки в черния дроб, лекарите казаха, до тук сме, и ме оставиха, обаче Бог не ме остави. Но да бъде Божията воля. Амин. Моля.
прочитаме. Там ще откъдете. Но Павел и Теодора. Чакай. Петър, може ли аз да кажа нещо? Колебах се. Да. Колебах се, но просто Светия Дух ме нуди конкретно. От 10 дена, може би и повече, имам така една болка в гърба, в ляво. Като се обръщам болка, като ставам пак болка. И така сутринта, вече на пробуждане, спях ли, не спях ли. Казвам, бе, много ме боли, защото така ме боли. Чувам глас, който ми казва. Дори снимка виждам, нали тук градния кош. Не виждам лице, но само чувам глас, казва. Не бой се, всичко е добре. Това е стара травма. Сега не знам дали... Не си падала вече някога? Не съм падала. Това е след случая, нали, когато получих инфаркт. Но сега това отскоро така започна. Да. Не видях лице, но чух сам каза, не бой се, това е само стара травма. И аз казах, Господи, и ще да се молим тази стара травма да се махне. Да, амин. Амин. В името на Исус. Амин. Панчурка, не може да стоиш, да видиш. Ако ти заболи, сядате. Ако нека го боли кръст, глава, крака и не може да стои, сяда. Има да се, щом човек е болен. Господи, слава да бъде лицето ти. Благодарим ти за Божието Слово. Благодарим ти за този пример с Оли Син, който апостол Павел го изпрати на своя Господар. Обратно ти искаш, Господи, да се помагаваме. Да живеем в мир с всички човеки. Твоята воля е да имаме мир в душите си, мир в домовете, мир в църквите и мир в народа. Затова те молим за мир в църквите ни, мир в домовете ни, мир в София, мир в България, мир в Израел, мир Господи в Йерусалим. Така си ни заповедал в Словото. Слава да бъде на името ти. Молим ти сега да ни помилваш, да ни благословиш. Амин. Да ни избавиш, да ни целиш. Амин. Не само Тонка, но и всеки един от нас остави травми. Да ни целиш телата ни, душите ни, духовете ни. Молим ти, Душе Святи, и след сега в името на Исус те молим на това малко събрание. Ела при това малко стадо и помилвай ни, и благослови ни, и изпълни ни със силата си от Тебето на главите ни до петите ни. Амин. И молиме Те, изцерявай и премахвай всяка болка и всяко страдание. Премахвай и главоболия. Амин. Моля Те, изцерявай очи. Амин. Изцерявай уши. Амин. Изцерявай гърла. Амин. Изцерявай трахеи. Амин. Изцерявай бели дробове, изцерявай черни дробове, изцерявай жлъчки, изцерявай стомаси, панкреаси, премахвай язви, премахвай колити, гастрити, изцерявай генитали, изцерявай простати, изцерявай, Господи, кости, стави, жили. Изцерявай мускули, изцерявай кожи, молиме Те, стопявай и унищожавай туморни и ракови образования. Слава да бъде името Ти, алелуя, слава Ти, молиме Те, очиствай народа Ти, Господи, очиствай ни от всеки бактерии, вируси, опази ни от коронавирус и от други вирусни заболявания, опази ни от настинки, молиме Те, опази ни от препъване, от падане, от нараняване. Бъди с нас денем и нощем, Господи, пази ни и пази нашите близки, нашите приятели, които са болни, по болнични легла, по болниците, по домовете. Молиме Те, развързвай, освобождавай и заедно с Пловдивския митрополит, те молиме, махни го тоя демон,
на коронавирус от територията на България. Амин, амин. Пропади го, Господи, смамри го и очисти страната ни и народа ни. Господи, помилвай ни, слава да бъде името ти. Алилуя, слава тебе, Боже. И царявай ни, кости, стави, колена. Господи, кръста на брат Панчо и цери, ръката му, ставите му, гръбнака му и цери го, Господи. Молиме те, Господи, за тези, които ти ги изцери от различните ракови заболявания. За пълно изцерение на теменушка, за пълно изцерение, Господи, на Мария, от Елин Белин, и опази изцеренията на Мария от Кокоремо, на Виолета Стоянова, и цери и съвършено и опази. Молиме те за Стоян в Испания и цери го и унищожи туморното образование в тялото му, Господи, което се извърля чрез някакъв канал там. Ние те молим съвършено да изчезне от тялото му и той да бъде изцерен и да прослави името ти в голямо събрание. Смирите на този човек, той али за съпругата му Виолета. Молиме те за Крум, който е в Чехия. Господи, лекарката заявява, че Крум вече е изцерен и може да си кара колата. Слава да бъде нега ти. Но те молиме за тия хора да ги опази. Да ги опазиш. Да не се върнат назад болестите им, да ги опазиш от света, да ги опазиш от съблазните на Сатана, на духа на Антихриста, на духа на лъже пророка. Да ги опазиш, Господи, от всяко лъжливо и фалшиво учение, за да не попаднат обратно в проклятието, от което се измъкнаха. Молиме те за всички твои люди. Особено те молиме за демонично натоварените. Молиме те, Господи, за любовила, развържи я, освободи я, изцери я от този демон, който измъчва, който и говори. Лъжи и тя се дразни и се нервира. Милост за Розалия и дъщеря и Кристина. Развържи, освободи и сили Кристина, Господи. Молиме те за Емилия и Кристина, тия две сестри, които са болни от шизофрения. Развържи ги и освободи го от този демон на шизофрения, дух на шизофрения, напусни телата им, напусни дома им, отивай там, където Бог ти определил място. Молиме те за всички други насилвани от дявола, умилвай ги и благослови ги. Милост за Нора, за съвършено изцеление на духа, душата и тялото ѝ. Милост, Господи, за Тони, Антонет, Господи, благослови го, помилвай го, освободи го от всяка полъжливо внушение на противника. Развържи го, освободи го, той се е завързал с разни заеми, Господи. А Твоето слово казва, който взима заем, става слуга на заемодавеца. Освободи го това робство, разреши проблемето. Благослови сестра Цветанка, Васил, Иво, Цветелина, внучетата и Господи, помилвай ги. Милост, Господи, за сестра Верка, за Първолетка, за Димитър. Господи, има някакъв проблем, Димитър с палеца на крака му и цели го, Господи. Милост за Владимир, за Кирил, за Елена, за малкия Кирил, Господи, освободи го от демона на хазарта. Молиме те, Господи, за брат Димитър, за сестра Полина, за сестра Пенка, благодарим ти за чудесното и царение, за сестра Пенка. Господи, слава да бъде на името ти, утвърди я и упази я. И серия от диабета, дух на диабета, пусти, суха душата и тялото на сестра Пенка, да бъде здрава и царена в раните на Исус. Молиме ти за брат Димитър, Господи, чуй молитвата му,
Нормализирай кръвното му налягане. Молиме те за вероучение в България. Задължително вероучение в всяко училище в България. Молиме те, Господи, вразуми ги ти управници да разберат, че оттам ще дойде благословението върху народа ни, върху децата на България. Опази децата на България. От тия сатанински учения, молиме се за тия момичета, момичета в училищата, които се занимават с вуду магии и не знаят какво правят тия деца. Моля те, Господи, смелост и дързост дай, Господи, на техните учителки да ги предупредят, че ги грози страшна опасност. Молиме те, Господи, за брат Явор и неговото семейство от сестра Радка, за децата им, за дъщерите им, освободи ги от цигарите, от алкохола. Господи, промяна искаме в тия деца. Пълна промяна. Молиме ти за Бойка, Господи, помилвай я. Молиме ти за Светла, Господи, разреши проблемите и сина Давидов, благослови брат Божидар, неговите роднини. Пази за всички нас и пази ни, Господи. Молиме ти за брат Алексей и неговия дом. Господи, благослови, цари го съвършено. Молиме те за брат Иван и неговия дом. Благослови го, пази го, ръководи го. Молиме те за брат Иво и съпругата му, дъщеря му, майка му, Господи, води към покаяние, освободи от цигарите. Молиме те, Господи, смили се над магрена, истерия помилвай я и промени сърцето им. Господи, слава Тебе! Благословено да бъде името Ти, Исусе, Сине Давидов. Молиме Ти за Твоя владеж, Той се представи нак като Сашко, сега като Димиза, да Данчови, какъв е между нас и дошъл. Докосни го, пиле в затворите, по затвора, докарай го до покаяние, спаси го. Господи, молиме Ти за другия Данчо, който е, който излезна от затвора. Милите, особено те молиме, Господи, заради и майка му Иванка, ето той е изпратил някаква сума и ние я раздаваме на нуждаещите се. Те пък имат нужда някой да е по някакъв начин да бъде, да бъдат докарани в България. Отвори път за тях да си дойдат, те плащат тук целогодишно една квартира. През лятото да бъдат, през топлото време да бъдат тук. Помогни им да дойдат в България. Мили се на тях. Окаяно е състоянието на майка му. И той е в тежко състояние. Мили се на тях. И брат му е в окаяно състояние. Господи, помилвай ги, слава Тебе. Благодариме Ти, Господи Исусе. Молиме Ти за Панто и неговия дом. Молиме Ти за брат Христо и неговия дом. Молиме Ти за брат Тимчо. Молиме Ти за Гергана и Колената. Бъди с тях и тия, които са на различни лагери, наши брати и сестри, християни по лагерите. Бъди с тях там, където са. Господи, моля Те и цери, премахни пердето на сестра ми да не ходи, да я режат, да не видя повредат от Господи. Господи, Ти си можеш да махнеш това перде. Имах на пердето на Здравка. На Катя. На Катя от Пловдив. Топи пердетата. За друга една сестра имаше, която разкъса пердетата и лекарите се чудят къде са тия пердета. Ето и на мене ми опраш очите. Преди 10 години искаха да ми режат, да ми правят операция на очите на пердета. А ето сега виждам и без очила. Благодаря Ти, Господи, това е Твое дело и те моля и за това пердено. Сестра ми, разкъсай го, защото има риск за окото и за очите. Укрепи здравето и силите, Господи, пази я.
да не се отклони наляво и надясно, пази от лъжи сестри, които се представят за светици и после нещо, доколкото разбрах, са откраднали едно, две, три неща. Тия светици Господи ги разкрива и веднага да ги усеща. Слава да бъде нимис. Алилуя, слава да бъде нимис. Господи, пази християните. Пази ни от лъжи братя, от лъжи Христи, Господи, вярвам на това откровение, което си дал на Твоя брат, че в църквите навлизат люти вълци, облечени в общи кожи. Ние те молим да ги разкриваш тия еретици, на време да ги разкриваш. Слава да бъде името Ти сега. Всички заедно желаем да Ти се помолим с молитвата, с която Твоя Син ни е научил да се молим и като се молим да казваме. Отче наш, който си на небесата, да се свети Твоето име, да дойде Твоето царство, да бъде Твоята воля, както на небето, така и на земята. Хлябът наш насъщни, дай го нам днес и прости ни дълговете наши, както и ние прощаваме на нашите длъжници и не ни въвежда в изкушение, но избави нас от лукавия, защото е Твое царството и силата и славата во веки веков. Амин. Вярвам в един Бог Отец, Съдържител, Творец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо, и в един Господ Исус Христос, Синът Божий, единородният, който е роден от Отца, преди всички векове, светлина от светлина, Бог истинен от Бог истинен, роден, несъскорен, единосъщен с Отца, и чрез когото всичко е станало, който заради нас човеците и заради нашето спасение слезе от небесата и се въплати от Духа Святаго и Дева Мария и стана човек и бе разнат за нас, припомня главата и страда и бе погребан и възкръсна в третия ден според Писанията, и се възнесе на небесата, и седи отдясно на Отца, и пак ще дойде за слава, да съди живи и мъртви, и царството му не ще има край. И в Духа Святаго, Господа, живот нашия, който от Отца изхожда, когато се покланяме и го славиме наравно с Отца и Сина и който е говорил чрез пророците, една свята, селенска и апостолска църква, изповядвам едно кръщение за опрощаване на греховете, чакам възкресение на мъртвите и живот в бъдещия век. Амин. Господи, издигам тези дрехи да бъдат осветени от Твоето присъствие, Духе Святи. Молиме Ти за брат Павел. Молиме Ти, Господи, и за Теодора, неговата сестра. Молиме Ти за неговата съпруга. Промени сърцето и, Господи, как може да живеят мъж и жена в един дом и да мълчат и да не си говорят нито дума. Промени сърцето и, Господи. Молиме Те, освети тези дрехи. И когато бъдат поставени върху телата на тези хора, които имат нужда от изцеление, Душе Святи, изпълни ги със силата си. От Тебето на главите им до пръстите на краката им. Изцели ги от всяка болест и от всяка нещо. Изцели брат Павел, изцели Теодора, изцели Бойка, изцели Светла, изцели всяка твоя рабиня и всеки твой раб.
И изцелили, и благословили, и помиловали. Амин. Господи, молим се за Тончо, мили се за него, помогни му да се намери другарка, да се ожени, молим се, укрепи го духовно. Молим се, говори му директно на него. Аз не знам, Господи, но знам, че тия хора, които се съпротивляват на старите християнски песни, съпротивляват се на Святия Дух, дано той да не е между тях, защото тия, които са в хвалението, искат да наложат нов модел, да се изхвърли това, което Святия Дух е дал на християните по целия свят и да почнем да се увличаме по рок-музиката, която не е християнска. Затова те моля, ако лукавия го заблуждава, освободи го това заблуждение. И му подари вярваща съпруга, за да има едно, още едно християнско семейство. Амин. Да. Той ми казва, че ми писа списък за песните, които ще се включат за отворението. Обаче списъкът трябва да се проведе от пастора. И пастор казва да, не, да, не. И така, къде е с... Не те разбрех на вас, брат. Не те разбрех на вас, брат. Значи той пише да ги говори за химия, но той често ги отхвърля. Аз ще ги отхвърля, не Тончо. Разбирате ли? Папа. Казвам, че Тончо е Тончо, който е химия на пианото. Да, и ръководи там хваление. Когато напише песните, пастора иска да му представи лището, какво ще се изпълнява. Какво ще се изпълнява, така. И пастора казва това да, това не, това да, това не. Да, да, разбирам, ама и това, ако изпълнява някои такива рокови песни, да бъде по-благо служи. Естир. Естир на цигулката. А, да. А, естир на Митко Шишко. Да. Бог да я благослови. Това дете. Лекарите казаха за баща и че няма да имат деца. Рак е обхванал полуторите. Бог го изцери и когато го изцери, аз имах видение, че той седи на стол и едно дете го гледа така в очите. Едно детенце и аз му казах, изцерен си и деца ще имаш. Се обедиш и това е това дете на 18-20 години. Пашо, ти си. А, така, когато се молихме за малкото стадо, виждам една класна стая, вътре ученици и на катедрата Исус Христос. Вероучение ще има. Исус Христос. Амин. Когато, понеже няколко пъти се молихме за различни болни хора, пак ми се дава този стих Яков 5.16. Четете си го и си го повтаряйте, той е много важен. Това е важно. Господ и да си изповядваме греховете един на друг. И да се молим един за друг, за да изцелем. Амин. Така. За брат Яво. Значи виждам за семейството му един парен локомотив, само че парния локомотив е спрял и е потънал в прах. В прах? По прашасва. Божията сила, търсете Божията сила за освобождаване от цигари, от алкохол. Господи, сила дай на дъщерите ми. Дай им сила, те сами не могат. Ние, които не пушиме, за нас е лесно. Е, цигари, голема работа. Фърли ги тия цигари. Той, който е вързан, той не може. Той е... Виждате, че хората вързани за една книга не могат да се освободят, но да не говорим за цигари и за алкохол. Когато започнат да чувстват натоварването вече от тези цигари, защото неминуемо ще дойде, може да е късно. Може да се случи даже рак. Пази Господ, да ги пази Господ. Особено млад, пази Господ, наистина, особено млади. Рака е демон.
И пак за болните, като се молихме, видях една огромна саксия с цъфнали цветя. Алелуя! Дай Боже да цъфнат цветята. Господ не ги предлага, но трябва да ги приема. Бог да ви благослови. Амин. Не искам да ви успокоявам, но па не искам и да ви плаша, че рака е демон. Когато намери подходяща атмосфера, той се заселва в грешни. И когато един човек пуши цигари, къде се заселва? В белието. Но от друга страна, моят дядо от Цветан, аз се казах Петър Иванов Цветанов, но тия комунистите поискаха да ми сменят името и го направиха Петър Иванов Белев. Аз на кръщелното, на всички дипломи от дете, нали, съм Петър Иванов Цветанов. А то да бъде на фамилията на баща ми. Та като гледат кой е баща ми, нали, да гледат и аз кой съм, нали, да ме гонат и мене. Моя дядо Цветан пушеше и живя 104 години. Нещо, което в медицината за това не е вярно. Нали. Аз ви казвам. Аз знам това, което... А как е пушил? В смисъл, по колко е пушил така горе? С лула пушеше. Търси нещо там, търси и баба го пита. Какво търси, бе? Какво се мутаеш, какво търси? Абе, лулата си търса. Еми, това е постата ти. Оттам съм. До такава степен е свикнал с нея. А той се е свикнал и е търче, там истина. И го имам на една снимка, се знал пред една кърчва там, на стълбите на кърчвата, с лулата и се е усмихнал. Така и си държи. А и се явно и попивал малко. Имал едни такива малки шишенца, не знам, 50 грама ли са колко. Тагурчета. Малки такива. Държи го е така и казал, усмихнал се с лулата. 104 години. Значи... И моята прабаба ли е? Прабаба и тя е умряла на 104 години. Така, че, и си е пушил. Но греха е вратата за раковите заболявания. Ами аз вчера бех с сестра ми, тя на 92 след 2-3 месеца. Не знам кога е Димитров ден, но Димитров ден е. 26. Ще навърши 92 и почва 93. Ама толкова е бодра и такава жизнена, викам, не, сиди. Кога аз съм като стар, такъв пред нея не мога да ходи. Бърза, ходи. Само че с по-око много се притеснява. Господ да и цари окото за мен. Ако има някой друго, някакво откровение, видение, казвай. Ако няма, до нови срещи. Да завършим. И сега благодата на нашия Господ Исус Христос, любовта на Бог Отца, общението и ръководството на Святия Божий Дух да бъде с всички нас. Амин. С домовете ни. Алелуя. С църквите ни. Амин. Благодарим те. С народа ни. Амин. И с целия свят. Амин.